Никой му се доспа. Я виж къде си. Навънка, на слънчицето. Да, днеска виж какво хубаво време оцелихме. Казаха, че ще е топло. Всичко се топи навънка, да. Какво има? Нещо ново на тебе? Да, мърди, да покажеш колко се пораснал. Да, какво казваш? Хубаво ли ти е тук? Давай, мърди. Ще поседиме малко навънка, да? Да свикнеш с времето. Никой му се доспа от чистия въздух. Зори! Да? Браво на детето. Така. Мърди, че да станеш. Да те покажем после.